Дошли в Африка, съвсем друг континент сега. Мили приятели, в момента сме в град Хургада. Хургада е един от най-интересните курорти в Египет. Пътят от Хургада до Луксор, където е акустирал нашия кораб, около 300 км. След 3 часа с автобус, преминавайки през египетската пустиня, стигаме до първия град на река Нил. Тук някъде трябва да се види и границата между пустинята и оазиса. Така, навлизаме вече в зелената ивица около река Нил. Вижте колко е интересно това. Пустиня е огромна. След това една зелена ивица, река Нил, и след това още една зелена ивица от лявата страна, от западната страна, и отново една огромна пустиня. Това е Египет. Трябвало да навлизаме в Луксор вече. Поне преди малко видях табела Луксор Голф. Явно и тук се играе голф, който го интересува. Мили приятели, броени секунди и след това ще видим надясно и наляво от нас това, което го наричаме алеята на овните или алеята на сфинксовете, най-голямата алея в древния свят, която била посветена на фестивали, свързани с бога Амон Ра, царя на боговете в древен Египет. Една алея дълга 2700 метра, говорим за 1300 сфинксове. Алеята на сфинксовете или алеята на овните, двете имена, названия са правилни, в дясно и в ляво от нас. Тази алея, която свързвала храм Карнак с храм Луксор, виждаме част от нея.
сме на корабчето в Нил и залеза над Луксор и величествената река Нил. Добро утро от Луксор. Тук виждат се балоните как излитат. А това е нашия кораб, круизен Емилио. Има и много други след него. Какво ще посетим и днес? В момента сме на източния бряг на река Нил. Ние ще посетим три много интересни туристически обекти на западния бряг на река Нил. Ще посетим долината на Царете и когато говорим за долината на Царете, фактически ние говорим за най-голямата банка, която се е съществувала на планетата Земя в буквалния смисъл на думата. Това, което искам да го знаете, че в рамките на 3000 години ние говорим за това е най-ранният етап от историята на Египет и този етап, този период го наричаме фараонския период. Най-ранният фараонския етап, който приемат повечето учени приемат тази дата за начална дата на съществуването на Египет като държава 3100 преди новата ера. И изграждането, основаването на една столица на име Мемфис, където и Кайро сега. Нямат същата красота, като тази, която можем да я видим къде в България. Но фактически това, което виждате в ляво, представлява най-голямата банка, съществувала на планетата Земя въобще, не само в Египет, в древността. Царете от Старото царство построили огромни пирамиди, за да пазят телата си ветри. След първия преходен период всичко това било ограбено от грабителите на гробниците. Ако царете от Средното царство също построили огромни пирамиди, не чак толкова като тези на царете от Старото царство, така, след втория преходен период също били ограбени от грабителите на гробниците, царете вече от новото царство решили да копаят техните гробници, задълбават камъни такива гробници по скалите, които го виждате. Добре, Ахмед, ти ни говориш за една огромна банка. Защо смятаме това, което виждаме в ляво от нас за една огромна банка? Виждате ли тези дупки по скалите там? Всяка дупка представлява гробница в самата скала. Всичко това, което виждате в ляво от вас, всяка дупка представлява или прозорец, фактически това е една гробница. Тук сме на входа на долината на Царете. Навлизаме в долината на Царете. Движим се с голф количка. Я да те видя. Много яко. Как се чувстваш в долината на Царете? Малко по-царско ли се чувстваш? Да.
знае, че в долината на царите има, освен гробницата на Тутанкамун, която била непокътната и от нея извадили много съкровища, че в тази долина има и още една гробница, която била непокътната и от нея извадили богатство. На вашето внимание на много други неща, на които не се спират много хора. Например, има ли погребени животни в долината на царете? Да, в 3 гробници. Гробният на кот. Това е гробницата на Рамзес IX. Входа на гробницата. Влизаме в гробницата на кой? На Бога, по чието копие са направили наградата на Оскар. Ето я Маша в гробницата си вее, защото тук температурата е с импровизирано ветрило. Даден на входа. Има по един долар снимка тази. долината на царете. В момента са отворени 18 гробници, които могат да бъдат видяни. С всяко посещение имаме право да видим 3. До сега видяхме 2. Периодично различни гробници се отварят. Ето я и последната, която трябва да посетим. Има голяма опашка. Повторя за пред камера. Действително удоволствие от потенето. Че съм се пречистила от боготворение. Кажи, къде се намираме сега? В гробницата на Рамзес IV. Тук е съвсем различно. Още по-елементарно. Какво имаме ние в Египет? Какво? Аз да помням тази шахта се сгасах чак догоре, нали? Ще разберем за какво става. Ахмед, а това, което виждаме вляво от нас, разкопки. Да, разкопки нови, които ги виждаме вляво от нас. Това, което виждаме отсреща, е храма на Хатшепсут.
Хатшепсут е изпратила до страната Бунт, една страна, която се намира на юг от Египет, къде точно никой не знае до ден днешен. Изпратила една експедиция до тази страна в рамките на 5 месеца и там регистрирали всичко, което са видяли в земите на тези хора от Бунт. Техните домове, които се ставали. Регистър на всички риби по Червено море. Какви злата, какви скъпоценни камъни, какви продукти имат в тази страна, как изглеждат тези хора. Тук не е ясно много, но корабите, които са ходили до тази страна, се връщали оттам. Пред вас, черно на бяло, и можем да докоснем първата научно-търговска експедиция в историята на цялото човечество, направена от една жена. Какво е Лебедчето? Und das ist warum Frieden, man die Mumie von Hatschepsut immer gefilmt. Gefilmt. Dafür werden alle Reisen mit ihrer Straße umgebracht. По време на Птоломеите, Святая светих на храма, който бил посветен на бога Амон-Ра, царя на боговете, от неговата дъщеря Хатшепсут. По време на Птоломеите добавили още нещо. Какво това? Два образа на Имхотеп, първият познат лекар в Египет и първият архитект, познат в историята на цялото човечество, този, който построил стъпаловидната пирамида в Египет, и първият медик. Гърците го познават под това име и Склепи. Sí, ahí de abajo, sí. Paco Bento. No te juro que... Porque dice la dice y la dice, pero un fantasma. Seguro com isso. Não, é seguro mesmo isso aí. Няма цар от новото царство, от около 16-я, 15-я, 14-я век от историята на Египет, който да не е построил храм тук в този район или да не е участвал в построяване на храмове в този район. От новото царство винаги царете имали по нещичко тук. Ти си цар, трябва да построиш нещо, иначе не си цар наш. Виждаме сега две статуи на дядото на Тутанкамон, Аменхотеп III. Това са две огромни статуи, 18 метра височина от розов гранит. Гърците са измислили много легенди относно тези статуи. В една от легендите те са ги представили не тази статуя, която до нас, далечната от нас статуя, нарекена статуята на царя Мемнон, царя на Етиопия, който е направил опит да помогне на троянците по време на тяхната обсада от гърците, само че легендарният герой Ахил го убил. Нашето корабче потегли на юг, посока Асуан. Движим се по величествената река Нил, най-дългата в света. 6667 километра.
най-величествената и дълга река на света. Много съм доволна. Ето ни на палубата на кораба. Има малък басейн. Движим подухва ветрец, което е доста приятно. Задминаваме още един круизен кораб. Кораба минава покрай бананови плантации. И жените на мат. Бога на слънцето, Амон-Ра, ни гледа през банановите полета. Току-що пристигнахме в Едфу и това са файтоните, на които ще се качим, за да стигнем до храма. В момента пътуваме с файтон към храм Едфу. Ето го и Джамал. Намираме се в Едфу, най-северната част на Асуан. В момента се намираме на входа на храм Едфу. Това е най-запазеният храм в Египет, защото е бил покрит целия с пясък и тук не е имало никаква реставрационна работа. Или храм Едфу. Този храм бил посветен на един от нашите богове, на име Хор. Хор това е Сокол. Сокола той е защитник на Египет. Така че, какво представлява президента, царя, императора, той е защитника на своята страна. Най-старата форма политическа
изразяващ защита на един народ, на една земя, Сокола, който гледа на всичко отгоре. Какво гледаме пред нас? Толомей 12, бащата на Клеопатра. И той държи в ръцете си косите на враговете на Египет и се готви да ги дава като дар на бога Хор Сокола с двойната корона, червената, бялата корона, короната на Северен и на Южен Египет и зад него линията Хор, неговата дама. Защитник на Египет и да играе ролята на Хор. Така. Ахмед, това което ще сега не искаме, за да може да се когато съдбавят знака на живота, т.е. действителност. Знака власт, знака на властта, силата и власт. Знака такава огромна колона. Как се прави или как се построява, ще му се сърди. Защо? Айде сега, ние сме начи с колоните. Погледнете много добре на тези колони. Кажете ми, говорете ми на един въпрос. Това е един монолитен камък или камък над камък? Камък над камък. Така че, когато говорим за камък над камък, това въобще не е проблем. Тези барабани да бъдат сложени един над друг. Когато говорим за един монолитен камък, това е вече друго. Така, елате при мен и гледаме ето. Елате две крачки. Аз ви отговорих на някакви въпроси, които са елементарни, но на по-големите въпроси не мога. Защо, Ахмед, не можеш да ни отговориш? Защото, хайде да добавим още нещо интересно за нашата така ли? Няма да има тази възможност. Свещената лъка я виждаме сега пред нас. Вече я виждаме свещената лъка. Ахмед, нали ни обеща, че няма да ни повториш, че над който да е вход, трябва да видим крилатото слънце или един крилат слънчев диск. Оставете, не е интересно. Най-долу винаги какво трябва да видим? Лотос и папирус, символите на Южен и на Северен Египет преди обединението 3000, преди новата ера. Папируса символи на Северен Египет и лотос или лилия символ на Южен Египет. Долната храмовете при нас, колко са по площ, какви зали трябва да има, какво се оставя по тези зали, абсолютно цялата информация. Къде е тази информация? Целият храм, освен... Намираме се в залата, в която са изписани всички рецепти за благовония и парфюми. Които французите любезно са взели, разчели и съответно превърнали в индустрия.
Отплавахме от Етво към Комомбо. Движим се на юг по река Нил, обратно на течението. Ето я и Маша на шезлонг си почива. Все още пътуваме на юг по река Нил в посока Комомбо. Наближаваме Комомбо. Съвсем скоро ще акостираме, където ще посетим храм Комомбо. Той се вижда в далечината. Знака Ан, знака на живота, на царя на Египет, един от документи на име Птоломей VIII. С още една богиня, която се пише вече в бибрусите, което се нарича еротическата писмост или писмостта, която била използвана помежду жреците. Ето тук виждаме акостиралите кораби на брега на реката Нил. Отсреща богът на слънцето Амон Ра ни гледа. И Маша го съзърцава също. Дълго помислям. Залез на река Нил. Съседния кораб се залепи за нас. Стана корабно задръстване. Може да отскочим да седня. Да видим какво предлагат. Да. Може да е нещо по-интересно. Кики диша дълбоко, защото въздухът е адски замърсен. Осветен Комомбо.
трябваше вече да сме потеглили. Обаче корабите ни бяха запречили. Ето сега се откриват водите на Нил, за да продължим на юг към Асуан. Вече почти 15 милиона от населението на Египет са християни, които принадлежат на Коптската църква, бихме казали православие. Ние вече знаем, че има 40 града в целия свят, които носят това име Александър. Това е най-голямото изкуствено езеро в целия свят. Пред нас се вижда езерото Насър, най-голямото изкуствено езеро в света, дължината му около 500 км. Сега след малко ще се качим на лодка до храма на Изида. А всичко това 300 лири. Който Изида пред нас дава мъчно на ние. Царя дава още две крачки напред изразява свещеното раждане на царя като Бог. Последният сцен ще бъде това, което виждате, е Амон-Ра. Самия Бог Амон-Ра се две гора отгоре дава знака Ани, знака на живота, да си жива, здрава Изида, богинята на Египет, и да е жив и здрав твой син Хор. Yesterday we saw at the top of every column have a face of a lady with the hair waving with the cows. Тази зала важна, зала е много важна. Това е една от най-важните зали в целия Египет. Защо? Тук само като християнин мога да кажа ура! И ние в
слабия му момент и тя му дава поддържа. Жената защитава мъжът. Оставете. И християнската религия, като своя религия, те не приемат нищо чуждо за тях. Така, после под тази пана. Тук е малко блъскащи се колички с лодки. Как се накъпват? Силно го усещаме това. Учим се. Бързо. Вземам от вашето време около 15 минути. هدي لحضراتكم نبذة مختصرة عن الحياة اللي عندنا هنا في المحل. Накратко ще ви обясня какво става при нас в нашия дворец. احنا في عندنا هنا في المحل اسنس واروما ثيرابي اويلز. Имаме в нашия дворец има есенси и ароматерапевтични есенси. Намираме се в град Асуан, на река Нил. От среща някъде се намира нубийското село, което ще посетим малко по-късно, с такива подобни лодки. Ето, това е лобито на кораб Емилио, с който се возим. 5 звезди. Има врати и от едната и от другата страна, защото по някой път, както и сега в Асуан, корабите се залепват един за друг и трябва да се мине през 3 кораба, за да се излезне на сушата. Сега ще се качваме на кораб, за да отиваме в нубийското село. Браво! Вие, госпожо, вълнувате ли се? Много! Ще видя крокодили! А, така. А вие, господине? И може, ако ми се отвори парашут... Гори от нетърпение. Камила! Абе, как ти е тръгнал? Другата група. Другата група. Любов ли е? Боб Марли, тук ли сме? Да. Потегляме с флага на Боб Марли, който леко не се вижда в момента, но това е така много. Боб Марли и... То ли е това? Интересна комбинация. И Джокер. Носим се към нубийското село. Ето колегата, египтянин с камерата и нашата бойна българска група. Ахмед. Ето. Но където има галияшка, течаща вода, тогава водата е чиста. Тя непрекъснато течи от юга на запука, като че ли приличат
на слонове, които пият вода. Той не личи много от тук, от другата страна се личи. Като че ли слонове пият от водата. Това, което виждате, е там. Там бил построен един от най-старите храмове в Египет, храмът, който бил посветен на Бога, но създателя на човека от глина. Този Бог храм ще го видим в храм Есна, ясно и точно как с величанското си колело прави хора от глина. Това, което виждаме отсреща отдолу, е мавзолея, в който е погребана жената на Мохамед Али, който е бил най-богатият човек на планетата Земя, а той е погребан в по-горната структура. Той е бил пакистанец, а пък жена му французойка. Дошли са тук, за да правят кални бани, за да лекуват той ревматизма си. Бъдещ хотел. Под форма на старите индийски духове. Наближаваме Нубийското село. Със съвременна хотелска част. На хора, които са родили. I said today Egypt and Sudan was one country before. So that's why some Nubian people they live in Egypt, some of them they live in Sudan, but all of them Muslim people because they converted to Islam when the Arabs conquered Nubian people, so the word like the Egyptians of Ама е мекичък, много е приятел. И как му гледа си го много съм доволна. Ай, няма ли ходиш? Yes. С ръкавица.
Намираме се в град Есна, тук има и църква. Най-накрая минаваме през шлюза на Есна. Наближаваме Асуан, а Маша плува в басейна. Корабчето плува и Маша плува. Ето я нашата каюта, номер 304. Какво е това? На моето легло има крокодил. На крокодила на Кики има слон. На леглото на Кики има слон. А на кое каза? На крокодила на легло. Извини. Завърнахме се в Луксор и сега отиваме на разходка с файтон из града с симпатичен млад египтянин, водач на файтон. Alman? Bob. Jurl, Ahmed. This is what's her name, Ahmed. Monica. Monica. Yeah. Dr. Museum. This is a school.
Няма музиката, нещо музиката. Нищо спря. Спря. Market. This is Mosque family. Temple Lotso. Това пак е храмът Луксор, но от другата му страна. داخل عليك انا يا بايع. ايوه يا بايع ايوه داخل انا عليك. عارف انا اترك اخش في الشارع بتاع المطاف القديم. ماشي يا ابوي. Най-дългата алея. Може да е единствена. И най-много свинксове на едно място. Там много са свинксове. Тя свързва храм Луксор с храм Карнак. О, така. Разхождаме се по нямат закони, никой не му пука, никой не ги притиска. Ама какво можем да видим? Какво можем да видим на свещена ладия? По време на празниците. Тук се поставя статуята на Бога на храма. 50 см статуя само от злато. След това се носи това на рамене на жреците в Египет. Те светая светих на храма, отиват чак до пристанището, слагат тази свещена ладия на по-голямо кораборкение. Това е миниатюра на храм Карнак, най-големия религиозен комплекс в света. Ето я нашата група. Последен ден, последни разходки, храм Карнак, най-големия религиозен комплекс в света, разположен на 100 хектара площ. Влизаме в храмовия комплекс. Амон Ра блести срещу нас и ни посреща.
Двори сме, вече знам, че той трябва да е открит. Защо? Това е залата на фестивалите. Обикновените хора, простолюдите могат да влязат къде? В тази зала. Повече не може. Само тук. Това вече във всички книги ще четете, че как са били построени пирамидите, използвайки рамки. Как се вдигат каменните блокове чак догори, използвайки рамки. Това го виждаме с нашите очи сега, доказателството за тази теория. Защото тези рампи били и тук, и там, и при този вход. Когато виждате, че левия крак напред, царят в една такава поза, носи двойната корона на Египет, с права на преда царят е жив и той играе ролята на Хор, Софола, защитника на Египет. На стопните на Нефертари, жената на Рамзес II в Абу Симбел. Когато има наводнение, влиза ли водата в храма и до каква степен? Това след малко ще го видим с нашите очи. Район при нас са видяли тук красоти. Храм до храм. Огромна красота. Не е случайно Херодот, бащата на историята, и написали 2 книги за Египет. Така че това, което са видяли, ние виждаме сиви такива. Това трябва да бъде в зелено, синьо, червено. Това е било съвсем нещо друго. Хайде сега да сме на ти с Бога Амор-Ра. Аз съм син на Бога Амор-Ра, царя на боговете. Бога Амон. Какво означава Амон? Скрития, който не се вижда. Ра, явния, който се вижда. Този Бог, това божество, което има двете противоречия. Това, което не го виждаме, и това, което го виждаме. Когато царя в Египет влиза света светих на храма, татко аз имам врагове на границата, татко аз имам наводнения в Египет, татко аз имам размерици в Египет. Носени. На ръце. Го знаете всякъде, целия свят. В Египет трябва да бъдат носени и на ръце, и на крака. И на крака. Как на крака? Така че той да не може да мръдне без нея. Елате да го знаете. Ако по-тежка от него, тя да го носи. Тук е информация на моята фамилия. Всеки да започне от Ахмед. Така, да. Едно. Човека около една колона, а тук колко колони има, ще ги изпитвам. 134 колони. Този храм има 134 внушителни колони, по които все още личи хубав ярък цвят. Аз искам само вашата фантазия да е в тях. Това са от 3000 години ли цветовете или е реставрация? Има реставрация, разбира се. Нямам първо. Така че това е, че този храм построен само за една 50 см статуя злато, забравете, това не е така. Елате? Това е дядото на Тутанкамон.
които виждате, тези лади, които носят кораби, които носят. И, приятели, в момента сега, Ахмед, как са построени колоните? Всякакви теории съм слушал, ама явно, че нашите приятели в Англия, Франция, Германия. Този обелиск е бил направен от бащата на Хатшепсут. Преди едно време е имало 6 такива обелиска, но те са отишли в Щатите, на острова, и в Турция, и във Франция. Ахмед, как се вдига един такъв розов граник, 50 тона или 30 тона, камък над камък? Аз не знам. Аз говоря, че един който прави апаратура и беше изумен от това. Ще видя директора на болницата, главния менеджер, сяда с един от работници. За него това беше един голям шок. Лекар при нас, инженер при нас, това са елитани. Викам следното. Виждате ли на какво разстояние сме от пирамидата? 10-15 метра не е повече. Аз съм с слабо зрение, това е факт. Вие ми кажете. Всеки камък тежи 3 тона. Така... Здраве, любов, късмет. Обиколка около Скарабея. Здраве, любов, късмет. Обиколка около Скарабея. Свещеното езеро, храм Карнак, където сервират свещени напитки охладителни. Намираме се пред храм Луксор. Последният храм от нашето посещение. Това е снимка на храма през 1862 година. Така е изглеждал храма, засипан с пясък. Къде се намира? Друга е област. Бритиш музеум. Не. Париж. Париж, къде? Конкорд. Щат Конкорд. Прекрасни сте. Пред храм Луксор 6 статуи на Рамзес II, някои седнали, други прави. И един обелиск. Едно време имало 2 обелиска, другия обелиск е във Франция, в Париж, на площад Конкорд. Обект е към храм, така че виждаме това, което е било построено от царицата Хатшепсут. Но това не е много интересно. Къде в Египет, в египетски храм, видяхме църква и джамия едно време. Църква вече век след Христа и над нея има, значи долу има църква. Те го строяват какво от тая джамия, която я виждате от 12 век на един светец или абортиске. Оставите на маски. Носят какво? Християнски храм от 13 век. Това е богинята на писмеността, Сешат. Искам да видите, всичко това е... Всичко това е като члени, цари. Има контрол върху какво? Река, Нил, север и юга е това течение, което го виждате пред вас. Той е най-големия разпределител на какво? На водата.
Не, при нас не е както при вас са 100 реки и всеки живее отделно или има дъждове или така. При нас не е така. При нас имаме само една река и всички сме зависими от тази река. Добре, така че храната ми е в пълна зависимост. От кого? От този, който може да се справи с наводненията. Добре, оставете. Това е първата роля на този. متأسفة. Аз съм майстор по изгонване на другите. Окупирайте това място бързо и 2 крачки напред. Така, ето го трона на царя на Египет. Защо ти обичам и ти уважава мой цар, защото ти ще можеш да се справиш с наводненията. Бога Хапи и Бога на река Нил държи Лотос и Бебирос заедно, ги вързва заедно. Обединена е страната. Ти се обединител на страната и ти ми осигуряваш храна и вода. Само това ли е царю? Не, враговете на Египет, които идват от границите, източните граници, ти можеш да ги контролираш, да победиш и даже да ги дърваш от шиите си, вързани, за да бъдете наказани. Друго да не постъпвате на египетска земя. Това са азиатците. Какво трябва да се очаква да се види от другата страна, от другия панел? Етиопците, южняци, така че северняците, от севера, азиатци или откъде ги знаем, откъде са, какви места са дошли. Това е неговата жена. Това сестра му ли? Жена му и сестра. Какво прави тя? Изпраща писмо от царя на Хетите. Царя на Египет. Изпрати ми твой син, той да ви жени други, но ще мога да се женя за моите слуга. Къде знаем за това? Изборите откъде? От Хетите. Не е от нас. Нямаме ние такива избори. Нямаме, знаеш от това? Царицата тия не е царицата, която инсталираме с нашите очи този храм, да видим истинските светове на този храм. Красота огромна, цяла карта, който ни показва какво давате царети, боговете, гребе и Средата Александър Велики изчоплен. Чакай, че така се заработа без. Това е алеята на сфинксовете, на която има 1060 сфинкса, които в момента се реставрират. Тази алея свързва храм Карнак с храм Луксор. Ден днешен не мога да разбера защо само до ъгъла на тротуара. Защо до ъгъла на тротуара? А после не я обича ли? Да. Точно разделят се. Те разделят се до ъгъла на тротуара. Последна вечер на кораб Емилио. Прекрасно фалшиво пея, но все пак хубаво. Цялата група сме се събрали на палубата и предстоят песни и танци на народите. Имаше една такава песен, която се жълва. Аз моите... ще ми извините, не ги знам така. Има една такава... Обичам те, дори когато си здоров. Стига да е! Ти си бил в българска. Се опита и
постигна това, да ни я покажеш в най-добрата светлина. Въпреки, че ние така с нашия богат социален опит виждаш, че не сме кърпета. Нали? Така, виждаме и от другата страна на нещата, виждаме и бедността, виждаме и мръсотията, но ти направи всичко възможно, за да ни покажеш, хубавата страна. Да покажеш хубавата страна и да кажеш, че въпреки нали, нейната красота, ти наистина я обичаш и да накарай ни така да се повлюбим в нея. Видяхме през твоя поглед. Да. Вижте какво. Честно, аз правя всичко възможно, за да ги предизвиквам те да видят. Защо? Първия прайс, когато чух българска София, Алева Кацка, Хайдичи. Аз се настръжбах. Как ще вярвам? Домакине, си пи вино да пиеме. Който е знае да пее. Домакине, си пи вино да пиеме, да пиеме. Домакине, да се напием, да пиеме. Домакине, да се напием, че си дойда, домакине, арни гости, че си дойда, домакине, арни гости, арни гости. Дойдоха хубави гости. Домакине от всекъде, арни гости, домакине от България. Браво! Вика язък, тези хора, ние аз не съм ги направила в моето кралство. Такива кадърни хора. Ахмед? Какво е това? А, така ли? Стани? Да. Ще ми набиете ли? Сега, мисля, че си сказвам мнението на всички. Очаровани сме от тебе. Благодарим ти изключително, защото ни подари един прекрасен спомен, който ние ще сложим в нашата кошница с спомени. И така, много често ще се връщаме с спомени. С спомени. Добре. Където ходим, пълним тази кошница с хората, с които се събираме, които ни стават приятели. Пълним тази кошница и когато постареем, започваме да вадим спомен по спомен и да си спомняме и да ни става хубаво на душата. И ти си част, мисля, че казвам мнението на всички, ти си част от тази наша кошница. Благодаря. За хубави спомени. Така, искаме да ти подарим това. Ще наизвиниш, че е в най-различни валути. За аспирантурата. За аспирантурата. От вашите безумни пазари. Успяхме ли? Разказвам по него. Прекрасни сме. Това момент прекрасно. Аз съзнавам, че... Разсипахте на. Ще видим утре на летището. Най-вече. Ето така сте записали с благодарност от най-готината БГ група. Ау, има и целувки. Пожелаваме ти повече нещо, такива което не го групи. пише. Хабиби, както България. Да, между другото. Каня си мисля, че където и на колкото да се обадиш, всички да приемат със социална България. А ние ще направим група. Да. Така че Фейсбук група, не Фейсбук, Вайбър. أنا وأنت نغني أنا وأنت نغنيها ماشي حليم ولا كريم عندك إيه؟ قول لي واحدة كده حليم مثلا حليم صفي مرة يا سيدي така Как е любов на حب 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 да И няма богиня Хоп. أنا أحبك аз те обичам
أنا بحبك. أنا بحبك. Или накратко حبيبي. حبيبي. دي قامت تعجن في الفجرية وديك بيدن كوكو في الفجرية يلا بينا يا صنايعية على باب الله إنا Колко да кажеш, ние не разбираме как ще. Превод на български.